в село Левски в Евросъюза. Деветашко плато, село Какрина, Ловешко. Така наречената селската чешма. Тя се намира в една падина по-ниска част в северната част на селото. И всякъде е обиколена с сгради и в района. Обаче къщите са изоставени, тревясало, буренясало и нямате и хора както на времето. Това е обилно тече вода. Пред Балкан. Еха, чиста дена. Направо като водопровод. С два големи яки. Широки чучура. Направо доста обилно. И водни си района. Е църквата. Да. Кръста се вижда. Плоча, кога е изградена чешмата? Този източник се направи от Къкринското общинско управление през 1921 година. Само че месеца. Първо число, 9 месец. Майстор Стояне, не се чете следващите букви. Стояне то. Защо не са монтирали на чешмата? Ай там отсрещате ли, че е доизграждана, ремонтирана, подновявана. А се е сложили тук и в канала. Сигурно тук е бил първоначално извора, истинското ми място. А после е преместена на това. Отляво. Това място се пират чергите. Бабите. Са пили животните с много корита. Когато имало животни. Сега животни няма. Сега живеем в демокрация. И държава нямаме вече. Хубаво място. Обаче хора няма.